далечни братовчети от всички страни. Уважаваме и обичаме ги. Семейството, то е важно, да имаме здраве, радост и любов. Да сме все едини, заедно, съдружни, верни и добро и зло. Семейството, то е важно, да имаме здраве, радост и любов. Да сме все едини заедно, съдружни, верни и в добро и в зло. Когато в трудности попаднем, те с нас помагат ни си всички сили. И в радостите също са до нас, подкрепят ни.